Здравейте, радвам се, че сте отново с Радост кухнята и мен Радостина. Кой каза, че кротоните трябва да са предимно от хляб? Днес ще направя кротони, но от дюли. Харесайте това видео, като сложите едно палче нагоре, абонирайте се за моя кулинарен канал, натиснете камбанката, за да получавате винаги известия, когато кача ново видео и да се захващаме с дюлите, че много работа ни чака. Предишни мои рецепти с дюли съм споделяла, че дюлите трябва да бъдат много хубаво почистени от мъхчето. В миналото този мъх се е ползвал като средство за спиране на кръвта от отворени рани. След като сме измили дюлите, трябва да ги почистим от вътрешността и да ги нарежем на парчета. Дюлите са твърд плод и малко трудно се режат и почистват, затова внимавайте да не се наложи да ползвате мъхчето от тях. Дюлите са вече почистени от вътрешността, сега е ред да ги нарежем на малки купчета. Дюлята е един уникален амулет за здраве, съдържа пектин, целулоза, витамин С, фосфор, калци и още много други. Дюлите са ни вече нарязани. Сега ще прибавим малко сол, черен пипер и червен пушен пипер. Объркваме всичко. Изсипваме оставичка. Отдолу сме сложили хартия за печене, за да не залепват оставичката. Разпределяме равномерно. И ги слагаме в загрята на 180 градуса фурна да се изпекат. Ето, че моите солени дюлени кротони са вече готови. А вие не забравяйте да се абонирате за Радост в кухнята, за да следите изкъсо какво приложение съм измислила за тези интересни дюлени кротони. А сега ще приготвим сладки дюлени кротони, които може да прибавяте към различни десерти. Дюлите са вече нарязани на парченца. Сега към тях ще прибавим малко кафява захар, преди да ги сложим във фурната да се пекат. Захарта е на вкус. Разбъркваме. Така хубаво мирише на дюли в кухнята, че се сещам за една народна песен. Жълта дюля с листата, пяло грозде с лозата. В тавичка, на която отдолу сме сложили хартия за печене, изсипваме дюлите. Хубаво разкиваме и ги слагаме да се пекат в предварително загрята фурна на 180-200 градуса, може и на вентилатор. Трябва да се изсушат добре и да станат твърдички и хрупкави. Моите сладки дюлени кротончета са готови, даже малко ги предобрих. Трябва да внимавате наистина, когато ги печете, да не е на много силен огън, защото се получава това, което аз направих. Добре, че ги обичам малко по-изгорели. А вие не забравяйте да се абонирате за моя канал Радост в кухнята, за да разберете как може тези сладки дюлени кротончета да намерят приложение в моята кухня, а предполагам и във вашата. Довиждане!